Столица Пном Пен. Градът е основан през 15 век, известен с кралския дворец и река Меконг, която преминава през него. Официален език кхмерски, пише се с уникална писменост, която е една от най-старите в Югоизточна Азия. Население около 17 милиона души, като голяма част живее в селските райони и се занимава с земеделие. Валута – риел, но американският долар се използва за по-големи покупки, което прави Камбоджа уникална в икономическо отношение. Анкор Ват – най-големият религиозен храм в света, построен през 12 век, символ на националната идентичност. География. Камбоджа граничи с Тайланд, Лаос и Виетнам и има разнообразни пейзажи, от планини до равнини и реки. Седми. Река Меконг, важна за транспорт, риболов и земеделие, наричана жизнената артерия на страната. Климат – тропически с 2 сезона – дъждовен, май-октомври, и сух, ноември-април, влияещ на земеделието и туризма. Флаг – червен с синьо и бял Анкор Ват, символизирайки културното наследство и националната гордост. История. Камбоджа е била част от Кахмерската империя, която е владеела голяма част от Югоизточна Азия през 9 и 15 век. Храна. Оризът е основна храна, рибата и зеленчуците също са широко консумирани. Национално ястие – амок, риба или месо, приготвено на пара с кокосово мляко и къри паста, поднесено в бананов лист. Религия – будизъм. Около 95% от населението са последователи на Танар – Тхеравада будизъм. Кхмерски новогодишен фестивал се празнува през април с танци, водни битки и традиционни игри. Храмов комплекс Анкор съдържа над 1000 храма, включително прочутия Анкор Ват и Байон с усмихнатите каменни лица. Национален парк Бокор, планини, водопади, стари колониални сгради и хладен климат. Животински свят, тигри, слонове, макаци, редки птици и голямо биоразнообразие. Плаващи пазари по реките и езерата, където хората продават плодове, зеленчуци и риба. Традиционно облекло – сампот, дълъг плат, увит около талията, използван както от мъже, така и от жени. Традиционни танци – Аполон Камбоджа, танци с бавни, изящни движения и символично значение. Анкор Ват във филми, локация за международни филми като Лара Крофт, Томб Рейдър. Историческо име – Кахмерска империя, известна със силна култура и архитектура. Морски курорти – Сихануквил, популярно място за плажове, водни спортове и туризъм. Музика – традиционна кхмерска музика с ронеат и перкусии, използвана на фестивали и церемонии. Образование – основното образование е безплатно, но много деца живеят в селата и имат ограничен достъп до училище. Спорт – футболът е най-популярен, а също се играят волейбол и бойни изкуства като бокс кахмер. Национален герой – Нородом Сиханук, крал, който е водил Камбоджа през важни исторически моменти. Архитектура – храмовете са изградени предимно от камък и показват майсторството на древните строители. Град Сием Рип – център за туристи, които посещават Анкор Ват с множество хотели, ресторанти и пазари. Бананова индустрия – Камбоджа изнася банани, ананаси и тропически плодове, важни за икономиката. Езерото Тонле Сап – най-голямото сладководно езеро в Югоизточна Азия, богато на риба. Занаяти – керамика, текстил, сребро и дърворезба, които се предават от поколения. Туризъм – около 2 милиона туристи посещават Анкор Ват всяка година, правейки Камбоджа популярна дестинация за културен туризъм.